Така. Може ли за внимание? На 20 по 5 часа и 45 минути старозагорско време е пролетното равноденствие. Вие знаете, че пролета, лятото и сета и зимата, точно да там, когато се западат в астрономическото време, нашите предшественици траките са отбелязвали тези празници като най-важните за тях. Тая традиция в Галерия там в Бетхов е има вече 10 годишна традиция. До нещо повече. Традицията в тракийската култура има и други значения. Едно от тях е, че хляба, водата и виното се оказва, че са ритуал, който надминава 6500 години. Днеска нямаме възможност, защото човека, който беше свикнал да прави тези хлябови специални, с тези простове. Ето ви карановския печат. Това се оказва, че и простора от преди 6500 години, тя е за ритуалния хляб. Ето ви една простора от 6 век, след това намерена в Стара Загора. Това са ритуалните хлябове. До сега поне 15 пъти сме правили такива ритуални хляба, но човека, който просто няма и затова сме взели обикновени хлябове. После ще ви даде допълнителни разяснения за това. Това е едното, което да посрещнем пролетта. Да станем като пример. Имайте предвид, че на есента, на есенното равноденствие, т.е. тогава, когато се ражда Европа, тук трябва да бъде Жан-Клод Юнкер. И датата е за 22 септември по принцип, но тя са вместие. Това е празника на Европа, раждането на Европа. Източният вятър се казва Евър. Той е този, който събужда великата богиня Майка Земя и Природа. Тя разцъпва, вятър я опрашва, южният вятър Нот помага за нейното озряване, на есента се ражда Европа. Обаче става и обратния процес. Той е вече свързан с родната памет Родопа. Наши посветени специалисти в тая област установиха, че този празник не е случайен. Той е през есента става обратния западния вятър. Духайки на изток, той родовата памет възстановява. Тогава става и покаянието. През зимата преминаваш пред това и се ражда родопата през новата година, пред март месец. Е, това е кръговрата, който и съществува. Сега, заедно с това искам да ви кажа, че днес ще бъдат представени и книгите на нашата Старозагорка, от село Бедарово, Звездна изповед, поетична книга. Тя стана приятел на движението Алба Витохов и един чист човек, приехме и тук с това, което трябва. Заедно с това искам да ви кажа една книга Балканска федерация, тук е автора. После ще стане и нейното представяне. Новия световен ред под знака за 666. Това издателство Хелиопол ще ви представи тези книги. Но започваме с ритуала. Направете същите и почне да прави каквото трябва. Ми да станем прави, като запалим свещите.
започвам. Благословен нашият Бог, всякога, сега, винаги и през всички векове. Амин. Благословен си и Христе Боже наш, и же премудри ловци явлей, низ пославим Духа Святаго, и те ми уловлей вселенную, человеко любче слава Тебе. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш, и затова на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега винаги и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, да внимаваме с благоговение и страх Божи, да изслушаме Светото Евангелие, Божият мир да бъде над всички вас. Ще се прочетем от Светото Евангелие по свидетелството на свети евангелист Йоан Богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Иисус в Иерусалим, а в Иерусалим при овче порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежаха голямо множество болни, слепи, хроми и съкнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да се освети тази вода чрез слизането действието на Светия Дух, на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йордано, на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да слезе върху нея благодата на Пресвятата Троица, на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за всички, които празнуват този празник, на Господа да се помолим, Господи, помилуй, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на Своето царство, чрез пречещаването и поръстването с тази вода, на Господа да се помолим, Господи, помилуй. Като поменем заедно с всички светии, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други и целият наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе,
Господин, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Човеколюбиви и всеподателю, Творче и Създателю на всичко, Господи Иисусе Христе Боже наш, Ти си казал с Твоите пречисти уста, без мене не може да вършите нищо. Като приемаме прочие с вяра, това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, Всеблаги Господи, благослови добрите намерения на тези Твои раби, които празнуват този празник, и им помагай във всяка една тяхна работа. Прати им ангел-пазител, който да възпира и отблъска всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай мъдрост, сръчност и умение, та лесно и успешно да вършат всяко свое дело и да му дават добър край, защото Ти си нашият освятител и помощник, и Тебе прославяме с Твоя безначален Отец, Пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си благ и човеколюбив, Ти си ни дал лозния плод за наша наслада и храна. Благослови това вино и дай на уния, които с вяра в Тебе ще пият от него, да бъде за здраве и радост, но не за опиване и безчинства. Защото Ти си, който благославиш и освещаваш всичко, и затова прославяме Твоето Тресвето име на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и през всички векове. Амин. Слава на Тебе, Христе Боже, нашето упование, слава на Тебе, Христос, истинския наш Бог, по молитвите на Своята пречиста и непорочна Света Майка, на светите славни и всехвални апостоли и на всички Свои свети, да ни помилва и спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивление даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителством. По молитвите на светите наши отци, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Благоденствено е, мирно е житие
Здраве же и спасение, всем же благое поспешение. Подаш, Господи, раб Твоих празднующий праздник сей, и всех сродников их, и сохрани их на многое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Много се радвам, че заедно с вас по традиция отправихме молитва към Всеподателя Бога, както казахме, за настъпващо пролетно родно действие, което ни приканва към живот, но за това стои един светъл християнски празник, Възкресение Христово, Пасха. Нека със здраве и радост в душите си посрещнете този празник, не само ние, целият наш български народ, защото Васил Друмев или митрополит Климент Търновски в последствие казва паметни думи, които трябва да помним. Има православие, има българска държава. Няма православие, няма българска държава. Нека благодарение на всички, които пазят тези традиции, тези думи не станат реалност. Честит празник! Благодаря. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега ви моля всеки един от вас да дойде, да се отлее от водата, от виното, да се отчупи от хляба, посветен така, как са го правили преди 6500 години нашите предци. Такъв е ритуал. При този ритуал на освещаването винаги имало пестопения, винаги имало молби, водата променя своята структура, доказано е, и след малко Живко Желев ще ви обясни за какво става дума. Да. Първо откоя от водата. Искам вода. Още. Димитър Братцов, това е един от хората, които взе активно участие в издаването на книгата. Димитър Братцов ще представи моята приятелка Мария Дончева. Имате думата. Да помолим да седне. Да, заповядайте. Тя е дама. Добре, благодаря. Ай, така. Добре. Най-напред ми позволете да помоля за търпение и за слушение, както казват отците,
Защото стихът, който ще четем в тази изповед, звездна изповед на Мария Дончева, иска внимателно изслушване. Най-напред ще си позволя да благодаря на нашия домакин на Христо Танев, защото това място, на което се намираме, това е символична територия, това е нашия старозагорски Хайд парк, това е свободна територия на свободното слово. И негов байрактар, да кажа по-нашенски, е господин Христо Танев, нашия войвода. Аз лично за себе си го смятам за граф Монте Кристо, така че благодаря още веднъж. Аз съм бил свидетел как много картини тръгват от тази галерия към света, да радват човешкото око. Аз съм бил свидетел и на много случаи, в които книги тръгват от тук, и то първи книги. В нашия случай и първата книга «Звездна изповед» на авторката госпожа Мария Дончева започва своя път от тук и да се надяваме, че ще тръгне по света и ще задоволява апетитите на всички читатели, които я прочитат, и удоволствие ще бъде за тях. Сега, вътре в книгата всички авторски произведения, стихове, стихотворения и памфлети ще ги оставя на вашето удоволствие, когато си получите книгата там от масата и си ги прочетете до вечера или утре или в други ден и да се насладите на това, което е написано. Аз ще се постарая да направя един така ескиз и ще започна от финалната фаза на тая книга. На гърба на книгата има много страхотно послание към читателите, защото това, което е написано тук, е космическа експлозия. Само ще прочета. Скъпи мой, по пътя наш отдалечаваме се бавно, на ръцете пръстите почти не се докосват, вземам вечността в ръце и заедно със своето сърце на теб я подарявам. Това за мен и за вас ще бъде една космическа експлозия на спомени, чувства, надежди, тревоги, болки, радости и сънувани мечти. И да започваме най-напред с посланието, което е отправил от името на списание «Птица в нощта» към тази книга и към авторката Мария Дончева, нашия голям литературен гигант в нашата Стара Загора. Това е господин Стойчо Маджарски, главният редактор на списание «Птица в нощта». Много от вас го познава. За съжаление, възпрепятствам да дойде и ми пожела и ми препоръча аз да прочита неговата редакция. Плодоносното зранце. 75 стихотворение приютила между кориците на първата си книга Мария Дончева. Като за първа книга съм множко, но широката обхватност, конкретна и изчерпателна, оправдава тази дървост. Защото съдържанието се е превърнало в една откровенна изповед, която обославя стремежа за всестранност и многоцветност на поетичният замисъл. Първоначалното усещане за стихийност на повествованието се разсейва от неподправен стремеж за своя квалификация, както на заобикалящия свят, така и за собствените усещания от допир с него. Мария Дончева представя поетичната дейност в движение, дори когато тя е вече спомен. Спомен с трайни следи. Това дава възможност поезията й да бъде групирана, което пък обославя по-лесно асимилиране на философията, която носи в себе си всяко едно нейно стихотворение. Доминиращи са стихотворенията, които са рефлекс от допира с заобикалящия твореца свят, където с особена сила се налага природният феномен. Сетивата на поетесата са широко отворени и са се превърнали в трансформатор на божествената природа и нейния безкрайен космос. Дончева се чувства възторжена, равностойна частица от него. Той я подхранва постоянно, предоставяйки и лабиринтите на своите духовни пътища. Когато птиците отлитат, с тях се тръгва и слънцето. Есента е тиха и кротка под топлата завивка на звездите. Времето тече неспирно, докато остане само тъжният оранжев изгрев. Тя неволно се сравнява с стария орех, сред чието клони са израснали стотици птичи орляци. В една част от живота съпругът се превръща в най-съкровената част от нейния живот. И загубата на този човек е фатална, привкусът към живота горчи от безсмислие и постоянна мъка,
и като спасителна светлинка мъждука само споменът и не напразно душата й напира вик. Откраднахте ми всяка надежда, отново се изправена сама. Тук аз ще кажа, че тя вече не е сама, защото е между нас и ние сме нейните привърженици и почитатели. Споменът е много важна съставка на битието на поетесата и тя много често и удачно се отпуска върху целебните му вълни, за да го моли безкрайно да продължава. Радост за младо и старо и нека магията да продължи. От Стойчо Маджарски имаш дано и на добър час. Благодаря. Сега, преди да започнем да разсъждаваме върху съдържанието, както ви казах, аз ще го оставя на вашето удоволствие, има едно голямо послание към читателите, към своите почитатели, госпожа Мария Дончева, което ми е впечатли много, предполагам и вас също ще впечатли и ще позволите да прочета пред вас нейното послание. С течение на времето все повече осъзнавам, че животът ни под това небе е безценен дар. Животът, този извор на вдъхновение и неговият свържащ елемент душевният мир, вътрешен и външен, късчето небе в нашето сърце и душа, без което не може да се постигне никакъв успех, без чието наличие рискуваме да попаднем в примката на страха, неразположението на духа, отстъпление от правилната и спасителна за нас посока. Той е толкова кратък, че ние не можем да си позволим да живеем в него като пленници на големи страхове. В определеното ни на земята време, ние трябва да живеем всеки миг така, сякаш е последния, защото утре може да няма друг. Затова да не отлагаме добрите думи, защото утре може да няма и кой да ги чуе. Приятелството е по-силно и по-ценно злато. Тайната е винаги да се вглеждаме в очите на тези, които ни обичат. Нямаше да съм цяла, ако не бяха приятелите, децата и моите внуци. В очакване на утрешния ден с надежда, често се замислям за бъдещето и се усмихвам сама на себе си. Смей се повече, но от сърце, на всичко гледай от веселата му страна. Светлите жизнерадостни мисли съчетавай с усърден труд, бъди с силна воля за правилен начин на живот, хранене, разходки и така побеждавай грозните страсти. Все по-често се повтарям, че трябва да съм силна и въздържана, волева, умерена, уверена, със стремеж към красота, добрина, а може би това е и ключът към вечната младост. Все по-често се повтарям, всеки един от нас е призван чрез добри дела и обновено усърдие да възраства духовно, мъдро да употребяваме времето за доброто на ближния, за радост и щастие на самите нас, като отворим душите си към добротетелта. На всички ни е дадено правото на свободна воля и правото на избор. Любовта също е избор. Тя е доверие, радост, разбиране, свобода. Тя е светлина. Желая от сега нататък да гледам на всичко с любов, да обичаме богатите, защото са самотни. Желая да обичаме и помагаме на бедните, защото са толкова много по света. Да помагаме и обичаме на старите за мъдростта, която споделят. Да обичаме и красивите, заради тъгата в очите им. Да обичаме грозните, заради мира в душите им. Да уважаваме различните хора, защото всеки има качества за възхищение, макар и скрити. Да се научим да прощаваме, дори тогава, когато ни се струва невъзможно. Желая с любов да съградим мостове, за да може любовта, уважението да влезе в душите на хората, те отново да се заобичат и така животът ни да минава още по-леко. Най-интересното и не винаги леко приключение в човешкия живот, това е просвещението. И точно тук се осъществява срещата на двата свята. Срещата между две свободи, свободата на нас възрастните и свободата на младите хора. Обръщам се към по-младите си приятели. Бъдете щастливи с постигнатите до сега успехи във всички сфери на живота. Социални, политически, икономически и културни. Вие сте новата надежда на този свят. Положителната стойност на обществото. Бъдете смели и дръзки в мечтите си, будни и внимателни в действията си, за да бъдете по-достойни, по-можещи и по-добри. Вглеждайте се по-дълго в себе си, открийте онова просено зрънце вяра, да възраствайте във времето, то да даде онези плодове, които да допринесат за доброто и благоденствието на нашия любим град Стара Загора. Пожелавам си Стара Загора да стане град, в който талантливите,
умните, добрите млади хора да планират бъдещето си и осъществяват мечтите си в този липов град и да останат в нашата безценна родина, православна майка България. Аз съм един обикновен човек с необикновени мечти. Благодаря за ръкопляскане. Преди да завършим и да стигнем до финала, ще си позволя и ако позволите и аз да кажа своите впечатления от тази много добра книга «Звездна изповед». И тъй като тук съм си направил обращението, госпожа Мария Дончева, ще се опитам да представя моите впечатления от прочета на вашата достолепна първа книга «Звездна изповед» с стихове в куплет. Такъв изказ е напълно логичен и адекватен, защото вашата лирична изповед провокира също лирични откровения. Подарил ни Господ Бог човешкият живот, вълшебен миг, светлина и красота, светлина от ярка падаща звезда. И в този звезден път към съвършенство, и в този път приказно безкраен, път обвен с болката на есен, всяка скръб, всяка болка, всеки вопъл таен, твоите куплети словата топли да превърнат в тиха нощна музика и вълшебна песен. Защото стихът е Божието Слово, на мига от Бога подарено, душата нежна и безбрежна, душата светло на поета. Стихът е вечен пътник по незнайни звездни светове, на кръст белязан да се скита, по пътя млечен и в безкрая на космоса далечен. Стихът е нестихващата болка и недоспала, недопята песен, по-отдавна отлетяла младост, изплакана, отронена сълза в ултара на мъничкото радост. Стихът е разцъфтяла пролет, пригоряло жарко лято, въздишката последна в рано подранила есен, кога на юг потегля с песен дружно лястовиче ято. Стихът се къпе в нестинарски огън, в едва на пъпилата пъпка, преди да цъфне в цвят разкошен и преди да природи в плод божествен. Стихът ни винаги ще плаче в сълзата ни поредна, когато се пригърнем с него за последно, преди да тръгнем по светло още от земята към небето. Съдбата, госпожа Дончева, тебе е урисала. Добър, талантлив човек да бъдеш и все така да бродиш по света с човешка добрина, а може би след късна нощна доба зачинал ти е Бога, когато зарусило утро пак си къпе в синя синева и твоите сънища още спомени спомнят, как в далечни, безгрижни детски години рано, много рано в подранилата пролет, небето в топли щепи пак събира, полудели от любов ветрове от юга. Забравени как чуци нощен чуваш, от стрехите тихо капят сълзите на премръзналата зима и капчуците будни за тебе песен са плакали, когато в утрото сънно те са ясно видели, как сълзите на тихия дъжд на земята са капали, от небето високо, в полет спокоен, сняг побелели. Долитат стихове в куплети, волни думи, лястовици бели в разцъфтяла пролет и самотна тича още младостта ти по безкрайни друми, също песента на птиците в разкошният им полет. И ти пожелавам да можеш още стихове в строфи, преди да свършиш земен път, да можеш да напишеш, кога сънят на вечерта залудуват жадни кастанети и в утро сънно слънце да се буди изгрева възвишен. Навярно ще дотичат и ще бурят пак сънят ти, полудели от любов, ветрове от юга, а в тихи Божи нощи и жарава спомени ще пали, а те ще ти простят ли за детските ти дни в топли залези някъде оставени. Боговете слизат отново при хората на часовете в минутите и преди да изтропат по Божият път колесниците, от върха на нощта ще долетят при тебе и птиците и с весела песен от сън недоспал ще събурят и музите и запяват и вестяват на Божите твари тук на земята. Боговете пристигат и с очите си искат да видят какво е възпято в утрото синьо на небесата по волята и ще могат ли разказ и песен на стихът ти пак да завидят. Звездите молят пак да литнат към небето птиците и вятърът космичен песен да запее за тях за всичките, а по пътя млечен населената безкрайна, боговете и ти с тях стих и песен за всички други поеми вечно да напишат. И накрая, след всичките до тук стихове в куплети, за теб от мен едно благословение,
когато Господ Бог поиска нещичко добро на хората да каже, но и с пръст посочи теб от всички нас, приятели, поети и писатели, и благо промълви. Пиши, човече, ти не се бави, и кога си в нужда и за мене, и за тебе, пак се помоли. Госпожо Дончева, да потомците свои и на всички след тях, и на синовете, и на дъщерите да кажеш, и на внуците, и на правнуците даже, тихичко, в летните вечери, щурците да питат, само теб ще те знаят, на къде през нощта към звездите отлиташ, с пожелания за нови поетични върхове и нека магията да продължи. Честито, първа книга. Да очакваме до година по това време втората и книга, защото трябва да ви споделя, че когато обсъждаме съдържанието на книгата, тя имаше някъде към 150-200 стихотворения, от които си позволихме да извадим само и тези 75-6 стихотворения за настояща първа книга, а след това да оставим редакцията на другите стихове за втора книга. Да се надяваме, че ако не в рамките на тази година, хубаво е през година-две, но до година пак направете една книга, пак ще издадим. Има, да. Заповядай. Написани има нови, да, които не съм ги... Сега, аз си позволих още да занимавам цялата аудитория с малко и със себе си, но това беше моето мнение за нейната книга. Успях да го изразя в стихове и доколкото успях, ви ще кажете. Обаче най-важното е съдържанието вътре. Вземете си книгата, прочетете го. Всяко нейно стихотворение има възможност оставена за продължение от самия автор. Това е най-ценното в един творец, когато остави и на читателя възможност и читателя да се изви върху неговия стих. Там по-чист. Абсолютно. Да сте живи и здрави, благодарим за вниманието. Сега вече, ако имате въпроси към нея, заповядай, аз ще се отклоня да бъдеш в център на вниманието вече. Аз смятам, че всичко е ясно, но все пак... Ами книжката, която е с стихчета, може всеки, нали, да ги прочете от книжката, но ако имате желание, мога и аз да прочета, което е за моята любима учителка, която ни преподаваше по история, жива е още, и съм написала няколко речета за нея. Учителко любима, строга, но добра, посребряха твоите коси с годините и моите побеляха. Но образът ти в мен остана. Дори в отминали години не могат да го отнесат. Ти прозорчето отвори, за да видя истински света. Трудно беше, но го стори. Тъй както в онези времена Прометей от суд избавила смъртните за всички векове. Учителко, ти огънят в мен запали, целините запустели срало разора. Хвърли семето в браздата, реколтата на тебе аз дължа. Колко струва, колко струва. Пластиш, там на мастиш. Да, да. Ами да ти кажа още едно, добре. Каквото отгърна. Няма да избирам повече. Което най-много ти хареса? На път. На път поемали сама, в чантичката слагам всичко. Една усмивка, думичка добра. Знаят как. Помагат ми безмолвно и аз безмолвно им благодаря. Разчистват пътя ми добрите думи. Усмихвам се и ти го направи. Какво ли да си пожелая още, щом душата ми обещаца в ти? В това е силата на животът мой. При рискови и пагубни тревоги, с незлобливи думи ще опиша. Живота под това куршумено небе, дордето мога въздух да греба, опитвам се сред ада да създавам рай. Това също е взрив. Благодаря. Също е коктейл от чувства, от спомени, от мечти. Само че забравих, ще си позволя още нещо. Взимахме решение във фондация Космос, която е фондация за литература, изкуство и култура, и да връчим на госпожа Дончева от името на цялата фондация членска карта почетен член Мария Дончева, поетеса, на 17 март 2018 година, град Стара Загора,
на поколенията и ни завещаваме с едно мечти. Това е нашето лого на фондацията. Заповядай. Да, винаги си добре дошла в нашите среди. Ти няма да бъдеш повече самотна, ще бъдеш с нас. Вие да също. Живе и здраве. Така. Да си живе и здраве. Благодаря. Искам да ви кажа, че такива таланти в Стара Загора е пълно. И от следващите няколко месеца започва една поредица поетично достолепие Стара Загора. Старозагорско поетично достолепие. Има много автори, които са приятели на галерията Алба Витхов, други, които ще бъдат представени по тази поредица и поетично достолепие Стара Загора. Защото сме град на поети и на това. Сега искам Степан Калайджиев да дойде. Това е Степан Калайджиев, издател на издателство Хелиопол. Искам да представи нашите гости от София, от Варна и от Англия. Да. Имаш думата. Драги българи, благодарим за това, че дойдохте днеска да изслушате тая информация, която ще чуете. Времето е изключително много напрегнато и аз смятам, че след като космоса е поезия, нашия живот също трябва да има поезия, обаче трябва да виждаме нещата право в целта. И от тая гледна точка, може би трябва да бъдем много зорки и будни в следващите времена, които идват, следващите месеци и няколко години, усилни години. В миналата година, месец август, се появи един човек, който ще го представя сега. И този човек импулсира да направим съставителство на тема Балканска федерация, Балкански съюз. Когато мълчени се говори, че за... Месец август протече първите му 10 дни в обстановка на постоянни разговори с господин Христо Танев, който благодарение на нашия проект за Балканска федерация с Димитър Филипов изработи тая разкошна... конструкция от 28 лъча. Нещата протекаха в строго определена последователност. Когато на алеята на книгата във Варна изложихме този винил, се появи още един човек, Мирослав Янков. Мирослав Янков дойде при мен и каза: имаме един проект за конституция. 3-4 дни аз не обърнах внимание на това нещо, което той ми достави като файл. И няколко, една седмица след това аз бях при него, тъй като бях прочел файла. И бях готов да издам след тази книга, книгата за Балканската федерация, книгата Проект за новозаветна конституция. След тия две книги, нещата навлязаха в нова степен. Искам да кажа с тези взаимовръзки, че има един могъщ невидим свят над всички нас, над цяла България, който внимателно наблюдава нашето съзнание и внимателно направлява нашите действия. Ние сме просто едни изпълнители, нещо повече. На трето място, когато започнаха големите дебати в България за така наречената конвенция-превенция, конвенция-истанбулска, в която конвенция българите издържаха перфектно изпита си пред Бог, Отец, като я посекаха със саблен удар благодарение на Българската православна църква. Това ми импулсира да направя съставителство за около месец и половина на тая книга, която и ние ще представим едно по едно. Връзката между тия всичките неща е, че те трябва да гравитират в едно нещо, което се нарича, запомнете всички.
нова концепция за жизнеустройство на обществото. Тъй като ако ние не стъпим върху твърда основа, даже и с поезията на космоса, ние вървим към един неприятен завършек на нещата, който ще премине през това, което го виждате тук. Но то няма да се случи, защото така наречената концепция е вече готова и вероятно следващото ни идване в Стара Загора ще бъде свързано с представянето на книга номер 4. Книгата, която ще покаже на българите, че има нов път, конкретна концепция за ново жизнеустройство. До сега нашата планета се е управлявала от само два вида концепции. Първата концепция, която действа от 5000 години на планетата ни, е концепцията на сегашно действащата каста, жреческа каста, която е превърнала управлението на човеците в управление с моркова и тоягата. В момента другата концепция, за която българите са призвани да я дадат, това е концепцията за богодържавие. Тая концепция е готова и ние сме призвани да я пуснем. След тези встъпителни думи, аз ще дам думата сега един по един на моите колеги. След това ще представя накратко книгата и се надявам да разберем просто защо сме тук днеска на 17 март новолуние в град Стара Загора, един от най-старите градове. Вероятно преди около 4000 години, точно тогава, когато е взимата властта от тая каста на планетата ни, тогава вероятно тук на този град е вероятно разцъфтявал някакъв голям живот. Имало е организация, имало е държавност, имало е тракийски царе. Въпросът е в това нещо, че после сме потънали в тяхното управление с моркова и тоягата. И в момента се намираме в апогея, в неговия завършителен етап, англосаксонски нов световен ред. Новият световен ред, който в момента се опитват да го прокарат, представлява поредица от жалони. И българите имат само една единствена мисия – да не се съгласяват с тия жалони на новия световен ред. Да не се съгласяват. И когато те не се съгласяват, те изпълняват своята мисия и по този начин ще направят те като народ тая нова концепция за жизнеустройство. Това може да стане с общо взаимодействие между всички нас. Да започнем от началото. Давам думата на Митко Филипов, който нека да каже откъде му дойде толкова голяма велика идея с дипломата си работа да настоява, че Балканите имат призвание да бъдат Балкански съюз. Заповядай. Здравейте, приятели! Може би се чудите какво прави при вас един такъв млад човек. Какво може да ви каже толкова млад? Аз съм тук да представя тази книжка. Говориха ви за нея вече. Макар и да е малка, тази книжка е плод на повече от 10 годишно изследване и търсения. Всичко започна през далечната 2006 година и с един академичен труд, който написах, който е доста по-обемен от това. После продължих своите изследвания. В интернет направих сайтове, групи, за да се опитам да разпространя идеите. Не е вярно, че това е моя идея. Тази идея има повече от 200 годишна история. Тя започва, може да се каже, дори тръгва от Екатерина Велика. Там е даден импулса да се развие. По-нататък минава през Гърция, през целия Балкански полуостров и достига до България. С тази идея са свързани имената на най-големите български личности. Георги Сава Раковски, Васил Левски, Любен Каравелов, Христо Ботев, Захари Стоянов. И продължава, и продължава. Впоследствие с мен се свърза, докато бях прибивал в Англия, с мен се свърза Стефан, който ми предложи да направим нещо по въпроса. И понеже трябваше да бързаме, трябваше да направим всичко, всичко да бъде готово за симпозиума, който той организира през август месец,
просто всичко стана на бегом, един вид. И плода е тази книжка, която аз се надявам е само началото. За да ви представя в метафоричен вид какво представлява тази книга, нека да кажа следното. Преди 133 години нашия народ извоювава победа над един самозабравил се сръбски владетел и неговата клика, потикнати от външни на Балканите и враждебни на народните интереси сили. С победата си нашите деди, строителите на съвременна България, приоткривайки една древна мисъл, приеха девиза на младото ни отечество. 133 години след тези паметни събития, които положиха основата на държавността ни, той все още седи там, където беше поставен тогава, над входа на парламента. На латински гласи «Ex unitate vires», или може би, както се досетихте, «Съединението прави силата». И понеже това изречение така дълго стои пред очите ни, ние леко го подминаваме и не му обръщаме нужното внимание. И затова то се е превърнало за нас в една банална сентенция, мисъл без съдържание. Но е време да променим това. Девизът и знанието, което стоят зад него, все още имат сила. И все още те представляват за нас един завет, който ние не сме изпълнили. Все още думите на нашите деди, долетяли при нас през бездната на отминалото време, имат за нас силата на закон. И ние трябва да разбереме, че дойде време, в което за да работим за нашите интереси, за да достигнем до обетованата земя на нашите национални стремежи, ние трябва да работим за общото дело на народите. Само така ние можем да изпълним и нашите стремежи. Затова девиза на Великия хан да държим снопа копия заедно е не само към неговите синове, но и към неговия народ и към всички бъдещи поколения, принадлежащи към него. И ние все още не сме изпълнили бащините завети. Тогава през 1885 година ние спечелихме една война, която всички очакваха да изгубим. Но ние изненадахме всички. Нашите деди в онези дни изненадваха очакванията на силните на деня. И затова ние се движихме напред. А сега така ли е? Успяваме ли да изненадаме Европа с нещо? Успяваме ли да ги изумим с нещо? Да, изумяваме ги с нашите абсурди. Изумяваме ги с глупостта на лидерици. Изумяваме ги и продължаваме да ги изумяваме с раболепието на нашите водачи пред тях. И затова не ни уважават в Европа. И затова гледат на нас от високо и ни гледат с пренебрежение. Да, приеха ни в клуба на богатите, обаче нашите емигранти служат за обслужващ персонал в Европа. Знаете ли, че 80% от чистачите в лондонското метро са българи и половината от тях са с висше образование. Ние умеем да слушаме, но не умеем да градим. Умеем да изпълняваме, но не умеем сами да си проправяме пътя. Сега най-голямата атестация за нашите политици е похвалата от Европа. Най-голямото достоинство е да си отговорил на европейските критерии. Това, което трябва да направим, е да започнем сами да градим съдбата си. Да поемем отново съдбата в нашите ръце. И тогава можем да си върнем величието на България. Благодаря ви за вниманието. Нека да. Имате някакви въпроси, да. Тъй като самата Балканска федерация като проект включва една трета раздел предсказания на Петър Дънов за Балканската федерация. И от тая гледна точка има в тая книжка изключителни документални материали. И ако някой после има въпроси, нека да ги зададе към Митко Филипов. Ако нямате въпроси, минаваме на следващото представяне. Ще има, ще има генерални въпроси накрая, след като представим всичките. В един след като чуете последователността.
Христо Танев в продължение на 10 дни, трябва сега на него да му дам думата и да му задам въпроса, как направи 28 лъча на тая звезда, след като ние му предлагахме проекта Звездата на Вергина. И изведнъж той каза 28 лъча точно. Обаче, когато седеше така наречения винил на алеята на книгата в град Варна, точно на входа на морската градина, и варненци гледаха това чудо, велико, и никой не задаваше въпрос, каква е тая звезда на Орфей. Беше написано, в другият винил беше написано Звездата на Орфей. И просто Звездата на Орфей, чак сега ти първа ще влезе в обращение този символ. Тогава се появи Мирослав Янков. Обаче, преди да дам думата на Мирослав, нека Христо да каже няколко думи за тая изработка, която аз предвиждам да стане символ на Балканите. Тя е на Черноморско-Балканския регион. Е, това е символ на Черноморско-Балканския регион. Проста работа, звездата от Вергина, знаете, тя е с 16 лъча. Но, да кажем, че това е символ на Александър Македонски. Разбира се. Вергина, това има, и това, има и значение, защо са 16. А 28, това е целият спектър на човешката реч. На автохтонната реч на Черноморско-Балканския регион. Всичките 28 вибрации съществуват само в нашия език. Тези 28 вибрации съществуват и в песнопенията, музиката. Там е до, ре, ми, фа, сол, ла, си, но орфическото песнопение достига до четвъртинка от тона, което пак прави 28. Няма случайности в тая работа, няма и другата случайност, което наши колеги говорят, впрочем правят изследвания върху образа, влиянието на образа върху хората. Какво има предвид? Цветовете от дъгата. Те пак са делят в тая градация, като най-низкия тон е всъщност тъмно-червеното. После започва оранжевото, жълтото, зеленото, светло-зеленото, тъмно-зеленото, винаги са делята и така на мъжко и женско. След това идва синьото, светло-синьо, тъмно-синьо и стига до биолет. Обратната работа, което е за някой символ нов, няма нищо общо с тая мъдрост, която ние носим. Същата тая, това чудо 28 съществува и в числата. Законите на окръжаващия сад. Няма случайности. И това за сведение никой до сега не го е предсказал и доказал. Никой от титулуваните професори, академици не е достигнал до този извод. Голямото чудо 28. И то го има само тук и казахме. Да е това население там, където е съществува тая щастлива цивилизация. Това не са мои оценки, а оценка на професор Мария Гимбутас, която е направила 40, според последния на професор Маразо, Иван Маразо, 40 експедиции е направила в България, 20 от които са в Стара Загора и в Нова Загора. Има и защо. Благодаря на събудения англичанин, му казвам, но той си е 100% в България. Благодаря му, че е започнал да мисли по тая работа, как може да бъде. А каква е ролята на Балканите? Ами тук трябва да се премести Организацията на Обединените нации. Добър ден, ма той имено, ама той имено, ама аз съм много притеснена, няма така работа. Дойде ли тук, тогава ще дойде хилядолетния мир. Той е твърден с мислията на българите. И няма назад, ма това било, онова било. Запомнете го, а пък сега княз Мирски, го казвам на него, младо момче, не го познавам, дойде от Варна,
помислено за тая конституция, какъв трябва да бъде законът и какви трябва да бъдат отношенията. Искрено му се зарадвам. Съжалявах, че не някой млад търговец да я напише ми чак от Варна. Здравейте, покажи, ако обичаш. Казвам се Мирослав Янков. На камерата. И реално тая конституция, този проект за конституция се появи като колективен труд на група приятели от Варна, където обсъждахме тези идеи, а именно, че нищо не е случайно от това, което ни се случва и че за да не се случи нещо, обязателно някъде е разписано в законова форма. Ако не е разписано в законова форма, там има вариации. Но поглеждайки сега действащата конституция, там откриваме много неща, като колониалния статус, закрепен в члена 11 алинея 2, където България няма право на собствена идея, която да бъде издигана в ранг на държавна. Което означава, че ние сме обречени да не знаем на къде да вървим, да не знаем, да не можем да се самоопределяме. Миро, извинявай, че те прекъсвам. Попитай аудиторията, знаят ли член 11, алинея 2? Какво гласи? Член 11, алинея 2 буквално гласи това, че нито една идея няма право да бъде издигана в ранг на държавна. Това означава, че някой друг решава съдбата ни. България реално няма право на собствено самоопределение. Това е записано в Конституцията и нека да не се чудим защо не се случва всичко това. Оттам тръгнахме и хванахме сега действащата Конституция и премахнахме всички неща, които има в нея като привилегии на закрепени на сегашните властимащи, колониалния ни статус, предимството на чужди закони пред нашите и всъщност се появи ето този проект и вкарахме онези принципи на обществото, които да гарантират неговата жизнеспособност и справедливост. И това нещо пари в ръцете на всеки властимащ, който го вземе, защото реално това нещо детерминира системата. Тоест вече говорим за смяна на система. Какво е системата? Системата е система от правила, по които ние сме свикнали да живеем, защото някой ни ги е наложил. Нищо не е случайно, някой ги е разписал тези правила в нашия живот. А какъв е характера на сега действащата система? Това е окупационен, колониален и робовладелски характер. Без да сме наясно с това нещо, няма как да тръгнем към справедливо общество. Как върви управлението на сега действащата система? Защото това е под понятието смяна на системата, то е едно клише, обаче зад него се съкрие нещо огромно. Защото тук искам да въведа две понятия, с които да обясним всичко нататък. Първото понятие е пълна функция на управление. Значи, управление по пълна функция не се изучава в нито едно училище или курс по управление. А управление по пълна функция по тези 7 етапа протича абсолютно всяко управление. Както управление, така и самоуправление. И тези 7 етапа са следните. Първо, да разпознаеш новия фактор на средата. Второ е да се определиш към него, добре ли е, зле ли е за тебе. Трето е да формулираш цел, какво да правя с този разпознат вече фактор от средата. Четвъртото е да формулирам концепция, по която да се постигна целта. Едва тогава правя структура, по която да работи по тая концепция, да се постигна целта. Да снабдявам цялата структура с всичко необходимо така, че да ме води към целта и когато си постигна целта, унищожавам структурата. Тези 7 етапа са валидни за абсолютно всяко управление. И който участва в първите 4 от тях, той управлява. Той е концептуално властен. И от тук излиза понятието концептуална власт. Значи, не е верно, че властите са три. Законодателна, изпълнителна и съдебна. Властите са 5. Някой трябва да каже на депутата защо той да напише еди кой си закон. Това нещо не е описано в Конституцията. Конституцията, която сега действа, не показва кой реално управлява държавата ни. Държавата ни се управлява от този, който хване властта. А този, който хване властта, може да е
да е марионетка, а някой друг да е прихванал него и ние така. Ние сме реално управлявани. Народа там не управлява. Записано е, че единствено проистича от народа, проистича правото му да избира своите управници. Но само това. Нищо повече. Властта не са... Няма обратна връзка в схемата за управление, която се затваря към народа. Затова този проект на конституция, който ни предлагаме, е да съществува система за народен контрол, която да прихваща всички етажи на държавния апарат, който е структура, но чрез референдумна демокрация да се задават концептуалните решения какво да се прави с на къде да върви обществото. А системата за народен контрол да следи всеки един служител от държавния апарат и да го подменя с друг, ако той не си върши работата. В общи линии така изглежда архитектурата на управлението на този проект, но това е само проект. Възможно е да имаме не само референдум на демокрация, може да имаме пряка демокрация, може да имаме даже и сегашната представителна демокрация, но при всички случаи трябва да има обратна връзка, затворена към народа. Народа да си казва мнението дали това, което се случва, трябва да се случва по този начин или въобще за стратегически важни решения да си казва думата. А иначе, когато вървим, като говорим за смяна на системата, значи имаме с какво да я сменим, но как се сменя система? Значи България се оказва, че е вписана в една глобална система на поробените общества в света. И тая глобална система изглежда по следния начин. Значи тя също има концептуална власт, тя не е избор на тая власт. Там се влиза според степен на разбиране на нещата. Там се влиза, ако те поканят. И като пример мога да дам само група на 300-та или съвет на 300-та, но това понятие е толкова старо и датира още от времето на Сталинския съветски съюз, когато тогавашното КГБ е успяло да разузнае, че има 300 фамилии и така. Но от тогава насам това понятие са дъвчи. Под тази концептуална власт съществуват идеологически центрове. Те не са на едно място локализирани, но като един такъв център мога да кажа Римския клуб, друг център е Ватикана, която се стреми да обедини всички еврамически религии в момента, на която нашата обаче църква православна се противопостави да включи и православието към тях. По-надолу вървят разни масонски организации, които са свръзка между тези скрити структури с вече видимите такива създадени като Трилатералната комисия, която се ангажира с управлението на ресурсите на планетата, както човешки, така природни, така и енергийни, храните и всичко, което касае живота на планетата. Съвета за чуждестранни връзки, който играе ролята на световно правителство и държи в пряко свое подчинение Държавния департамент на щатите, който отговаря за абсолютно всички новозавладяни държави. Там има отдел за България, отдел за Русия, отдел за Унгария, за всички хора, за всички държави, в които съществува демократичния модел на управление. Демократичният модел на управление, който е законодателна власт, изпълнителна власт, съдебна власт с един президент. Това е унифицирана форма за наддържавно управление, разпространена в целия свят, просто защото така върви управлението. Значи, под Държавния департамент виждаме ежегодното събиране на Билдербергския клуб, който играе ролята на задаване на задачите на агентите на влияние в отделните страни, какво да правят за текущата година. По-надолу са всички други организации от видимата част, като Организация за обединените нации, като Европейския съюз, които са пак над държавни структури за управление. И най-накрая отиваме до държавното управление, където реално имаме държавен апарат с местен марионетен екип на управление, който обаче на чието решение оказва влияние този огромен външен
апарат. Тоест, ако ние искаме да, да сменим системата, на първо място трябва да се изолираме от това външно влияние и на второ място трябва да разпишем правилата, по които искаме да живеем. Значи, това са две задачи, които трябва да решим. Първата задача, бих казал, че е много трудно да решим, но не е и невъзможно. Не е невъзможно, защото може да се окажем в външна такава ситуация, в която големите да се раздадат шамари, а пък и ние да се окажем в такова пространство, така че да решим нашата си задачка, сами да си организираме живота. И втория ми, как да кажа, надежда за това нещо, че напълно е възможно да се случи, е защото сегашният световен елит реално, едно, че е страшно, в страшни конфликти се намира помежду си, големи разногласия, но има едно, цялата цивилизация е докарана до състояние на безисходица. Този елит, който досега управляваше, няма решение за това как да изведе света в друго състояние. И от тази гледна точка, този, който упражнява концептуалната власт, той играе на принципа на баланса на силите. И ако ти не можеш да дадеш решение, давам на този, който може да даде решение. Виждаме ясно спускане на западните елити, при спускане, изгромолясване. Ясно се вижда как умственият им багаж е на какво ниво е. Такова не беше преди 30 години. Тогава ситуацията беше обратно, когато се приспусъка нашите държави. Нашите държави имам предвид Съветски съюз и соцдържавите, които реално ние загубихме студената война. И като загубили войната, плащаме в момента разноските по тая война. С безплатните си концесии за природните ресурси, с тоталното изсмукване на ресурси, а едно общество, когато стане без ресурс, то просто ще загине. Защото този ресурс е необходим на обществото, за да се развива. Средата задава задачите пред обществото, а обществото трябва да реши тези задачи. Средата е агресивна. Ти ако не развиваш наука, образование и не влагаш ресурсите за саморазвитие, ти реално няма да оцелееш. Така че виждаме едно субобщество как изсмуква ресурсите на цялата планета, но вкарва планетата в безисходица и именно заради това ще му бъде отнето правото да извършва този геноцид на цялата планета. Това е, според мен, ще се наблюдава и това нещо, което то се случва между нас. Появиха се нови глобални играчи, които ще детронират този стон ред и ние могат да попаднем в друго влияние, където да проявим себе си. А именно принципите на справедливостта и принципите на жизнеспособността. Тези неща трябва да заложим в устройство на новото жизнено устройство на нашата страна. И всичко да бъде подчинено на това, на вътрешното развитие на човека. Такава среда да създадем в нашето общество, която да позволи пълното развитие на целия заложен у всеки човек генетичен потенциал от възможности. И това нещо е такава огромна задача, която е достойна да измъкне, да издърпа цяла цивилизация напред. От същия ранг е задачата за освояване на космоса, естествено. Така че трудности пред нас, колкото искаме. И кои са принципите на справедливостта? Това е общество без привилегии, без наемен труд. Само си представете това нещо, ако се случи. Няма роби в това общество. Защото съвременното рабовладелско общество реално е завуалирано отношенията работодател-работник. Това са отношения на зависимости. Реално са завуалирани рабовладелски отношения, където работника няма право да се разпорежда с плодовете от труда си, само защото не може да притежава средства за производство. А някой друг има и затова отдавайки нещото, което и притежава под найем, си върти сенжирчето, докато другия трябва да изкара жена си за децата си и найема да му плати и така. Така че в това се изразява съвременното робство. И това е и несправедливостта.
без, т.е. следващия принцип, никакъв ликвен процент да няма в икономиката, никакви фондови борси, за да не се разграбват ресурси от страната и всяко знание да остава в обществото, не да се махне авторското право, а да се премахне патентното право. Принципите на жизнеспособността, за да са валидни, ресурсите трябва по някакъв начин законово да се гарантират да остават в обществото. Честно и достоверно циркулиране на информацията, запазване на езика, за да има чуваемост между отделните кръгове на управление. Култура, която да гарантира, хиляда години напред развитие на едно общество, защото има култура, която може и за две поколения да ликвидира едно общество. Има култура, която е индиферентна и така е, така е. Тоест, ние трябва да направим култура, да създадем култура, която да гарантира развитие на обществото, т.е. да нарасне нашата популация. И за читалищата. И четвъртото, читалищата, ето образованието. Образованието е онзи инструмент, който обществото предава знанията на младото поколение, така че да могат да посрещат предизвикателствата на съдбата. Виждаме при нас специално, че имаме удари по всичките тези неща, по всичките тези нива на удря. И реално това на военен език означава война. И аз апелирам към вас, към тези от вас, които са не са равнодушни за съдбата на страната ни и на народа ни, да се определим дали ни харесва това, което имаме в момента като начин на живот, или ще останем и ако хванем елката и вкараме тези процеси и ги калкулираме, буквално до 15-20 години реално ще получим състояние на разпад на обществото ни, защото хората, заминавайки от тук, някой друг трябва да върши задачките и това сме ние. Тоест, нашия живот все повече и повече се влошава, колкото по-малко оставаме. В един момент нещата се чупят. Какво да се прави? Значи, на първо място управленческо ограмотяване. Българина все още е управленчески неграмотен. Определено е неграмотен, защото да подменеш основните неща, които трябва да смениш, ти ги подменеш със смяна на съдебната система. Съдебната система въобще не може да се смени с никаква реформа. Конституцията, който хване сега действащата конституция и погледни как стоят нещата със съдебната система, ми те са така добре херметизирали, нито една промяна там не може да настъпи без самите те да решат и това е закрепено в конституцията. Никакви закони не могат да променят конституцията. Трябва да се промени самата конституция, за да стане промяна в съдебната система. Управленческа грамотност задължително на всички българи. На второ място да умеем да се самоорганизираме в структури, да се появи партия, която да терминира всички партии. И тая партия трябва да бъде ясно разпознаваема, защото никакъв друг мирен начин не ни е оставен, освен взимане на властта, а взимане на властта става чрез партия, не с движение. Взимаш властта, насрочваш Велико народно събрание, през това време провеждаш референдум след референдум, на тези референдуми се приемат тези неща, които да залегнат в новата конституция и Великото народно събрание приема новата конституция. Оттам нататък даже и партиите стават излишни и тая партия трябва да се самоликвидира заедно с всички останали, защото партиите нямат място във властта. Народа трябва да управлява. Да. Ляво, ясно няма. Как ще има ляво? И не на последно място, из което искам да завърша, е умението да можем да се самозащитим. Значи, това нещо, което 100% ще има реакция от самия окупатор. Но ние, ако сме достатъчно като критична маса и достатъчно единни, те действат чрез поставени лица, те лица, ако навреме ги прихванем и ги неутрализираме, с умение да се самоорганизираме и с умение да се самозащитаваме, тогава ще успеем. Това е пътя. Благодаря ви за внимание. Сега моля. Продължаваме. Имаме ли готовност? Старт. Моля ви, ако обичате, седнете, за да можем да изслушаме още няколко съобщения, които са важни за абсолютно всички тези, които ще ни гледат и в камера, и в сега на живо.
След като направихме представяне на проекта за Балканска федерация, представихме и проекта за новозаветна конституция. Повтарям, новозаветна. Господин Христо Танев е в основата на външното оформление и на двата проекта, и на двете книжки. Държа да кажа, че един ден случайно, което никак не е случайно, в интернет имаше дискусия. И от тая дискусия беше свалено това, което сега ще изчита. За да разберете просто, че в България няма случайности и хората действително се намират на едно високо равнище. Имаме изключително висока критична маса на будни българи. Чета дословно какво е написал един наш приятел, който в момента не е необходимо да му казвам името, но просто ви казвам какво е написано тук, с което аз съм изцяло солидарен и в резултат на това и е и книгата, която ще представя след една минута. Чета дословно. Днес искам да споделя нещо важно с всички тук. Прекрасно впечатление прави факта, че мнозина будни българи се опитват кой да прави партия за смяна на статуквото, кой да пише нова конституция. Със същите подбуди. На мнозина в сърцата гори огън за правда и за свобода. Мнозина милеят да изтръгнат родината от ръцете на мафията и да я върнат на народа наш. Това е похвално и това е първата стъпка към този заветен блян на народовластието. Всички ние, аз със сигурност, искаме народовластие. Това е коренно различен процес от демокрацията. Но за съжаление до сега не срещнах и не видях нито един ентусиаст, който да разбира, че за да има народовластие, за което той милее, трябва да има знание за такъв процес. Знание за такъв процес. Пак ще повторя. Властта е реализуемата на практика способност да се управляват социалните процеси. Затова народа трябва да се самообразова. Властта в обществото се определя от концепцията за жизнеустройство на обществото. Властите не са три независими, както ви лъжат демократизаторите, а са пет. Върховната власт, която определя посоката на развитие на обществената система, е концептуалната власт. Тя се изгражда от мирогледа на хората, от ценностите им, от морала им, не декларуемо е, не този, който е деклариран, а действителния. И днес в България все още няма никъде написана ясно и точно такава концепция. Какви са основите на българския мироглед? Има множество писмени работи против сегашната царуваща в обществото ни концепция за развитие, но никъде не е изразена българската, тази за която радеем всички. За да се обедини народа в едно, изоставяйки всякакви партии, той трябва да види тази концепция написана, да я осъзнае и припознае като свое. Тя се основава на Варновата система, на нашите деди, от нашия древен мироглед Балхара, проистичаш от нашия древен език на предците ни Бхаджа. Когато народа припознае тази концепция като своя, изразяваща и защитаваща българщината, и всеки субект като българен, тогава той трябва да я изучи, трябва да я овладее, от тази концепция вече ще произлезе идеологията. Втората власт след концептуалната е идеологическата власт в обществото. Идеологията ни се е наричала и трябва да се нарича Варнова система. Такава система се базира на знанията на човека и се разделя на четири нива. Не се разделят хората, а знанията им според и според тях те се изкачват по обществената столбица. От концепцията, това, което е в умовете на хората, чрез идеологията, трети независими власти въплащават желаната концепция в живота на хората.
Накрая завършва с запомнете, образованието е оръжие, чийто ефект зависи от това кой го държи в ръцете си и срещу кого е насочено. Така е. В цялата тая работа показва, че в момента дали в интернет, дали на подобни събрания се води един голям дебат, спор, как да се промени системата. Всичките говорят за промяна на системата, но никой не казва как. Очевидно, че самата система до сега е правена опит да се променя с насилие. С насилие няма да стане. Ще трябва да стане с мъдрост и с много образование и ограмотяване на народа. Въпросът е как си представят хората, че няколко от факторите на статуквото ще дадат поръчка на няколко академици и те ще направят така наречената нова конституция или нова концепция. Не, няма да стане така. За най-голяма комедия мога да съобщя факта, че най-честият въпрос, който се е задавал относно тая книга, беше въпроса: ама наистина ли това, което е написано в книгата, че 28-30 година има вероятност България да я няма, тъй като това е казано все пак от един висок фактор. Този висок фактор, много забавно е, че е пак докоснал се до България. И когато е бил ядосан, веднъж той казва: там няма да има нищо, освен магистрала, коридори. И българите сега умуват: ама това наистина ще стане ли? Проблемът е, че те като отворят прозорците и като видят навънка, гледат, че малко по малко вървим натам. И въпросът ми е такъв: как смятате? Може ли човек, който не е притиснат във ъгъла, да направи нова концепция? Аз смятам, че новите работи се правят винаги в състояние на това, че хората са наистина притиснати от обстоятелствата, и считам, че българите е справедливо да разбират колко точно се намира в твърдението. Или българският народ ще се противопостави на жалоните на новия световен ред, както той вече направи един опит. Успешен. Или българите ще загубят своята държава. Има една голяма справедливост в цялото това нещо. Или ще станат, или ще продължат да бъдат роби. Но наистина, ако те поискат, те трябва да знаят, че народ, който има мисия, той трябва да се изпълнява, и го бие този народ заради това, че не си я изпълнява. Следователно, нашите българи трябва да разбират, че ако те са наистина толкова скъпи на Великият Отец, тото им е дал това предначертание, за да могат те да бъдат в сегашното време будни и зорки и да знаят какво да правят, когато жалоните идват един по един пред тях. Утре ще се появи идеологията на инцеста, в други ден ще започнат да говорят за така наречената дигитализирана икономика, микрочипиране и прочее. Така наречените биометрични данни, с които биометрични данни всеки един може да бъде контролиран абсолютно навсякъде. Трябва ли да се говорят тия работи на хората? Отговаряйки на този въпрос, беше пусната тая книга с цялата нейна разцветка и вътре на пета страница, представяйки я, аз трябва да кажа само, може би, главното. Тук е написано: Православна България на свети Иван Рилски и дякон Левски е призвана да даде отпор на глобализацията и антихриста. Те са опората. Дякона Левски и свети Иван Рилски. Защото ако някой българин в момента смята, че новият световен ред е отминал, както слушах онзи ден една излъчена лекция по Евроком на един български интелектуалец, който дали е интелектуалец или професор, не знам, но той каза ясно и точно: новият световен ред отмина, сега има три сценария пред Европейския съюз и ги изложи един по един. Напротив, аз лично сега искам да ви кажа, по-голяма лъжа от това, че новия световен ред е отминал, няма. По-голямото зло от това да слагате положителните розови очила, положителното мислене, е това да ви се каже, че новия световен ред е отминал. Напротив, новия световен ред ти първа предстои
той е даден като една програма за разбор на човеците, за да може да се отделят тези човеци, които вървят напред, от тези човеци, които искат в старото да продължат. Тези човеци, които искат да продължат в старото статукво, те са свободни. Нека да продължат да си живеят по стария начин. С лихвените кредити, с лихвените проценти, с гурметата за човешко месо, ако искат даже да продължат. Обаче напред трябва да продължи една друга група. И нашият отец, великият отец, създателят, той иска тая група да бъде многобройна, а не само един милиард, златен милиард. Поради тази причина, хората трябва да знаят всичко, което е казано в Новия Завет, в Евангелието на най-вътрешният съкровен ученик на Спасителя Йоан, всичко до едно ще се случи. На дясната ръка ще трябва българите или всички земни жители да избират да сложат или не така нареченото зърнце, микрочип. Няма как. Ако искат, някой ще го турят на челото. Те имат избор. Декретът на Великия Отец е бил ясен и точен. Декретът му е бил ясен и точен с думите. И нека моето творение да управлява мирозданието. Обаче, неговото творение в един определен момент е потънало в апатия. Не управлява нищо. Не си върши работата. Не е способно да управлява себе си. Тогава властта се дава на тези керванджии, които и до днес вече 5000 години водят човечеството с нелепият метод на моркова и тоягата. Вижте, този метод докъде може да доведе? Хората искат ли морков и тояга? Едва ли. Обаче, ако не искаме да има морков и тояга, трябва да поемем ново управление, ново народовластие, нова концепция. Тъй като старата концепция, тя е изразена с морков и тояга. И затова в самите хора в момента е заложена тяхното бъдеще. Най-страшното нещо, което искам да ви попитам, кое е? Дали едно цунами, дали едно наводнение? Или може би гигантски пожари, или може би гигантски земетръси? Най-страшното нещо в момента е това, че човекът има свещеното право на свободен избор. И това право на свободен избор никой не може да му го отнеме. Великият Отец не се меси в нашите дела. Илюзия е да смятаме, че някой ще ни спаси. На човекът му е дарено в момента да избира. И ако човека избира силите на тъмнината, това си е негова вина. Това, че българите са избрали да ги управляват тези, ми това е работа на българите. Това, че човечеството е избрало в момента едно такова правителство в сянка, ми това е работа на човечеството. До някъде, до някъде. Аз искам да кажа, че в тая книга беше вмъкната и още една важна постановка, която трябваше да се припомни на днешните глобализатори. А тя е следната. И ви моля да я припомняте на всички тези хора, които сега в поредните партийни периоди се опитват нещо да направят с насилие. Ясно и точно е било предвидено, че новият световен ред не трябва да се прилага с методите на насилието. Новият световен ред, ако е една такава програма за разделяне на човеците, трябва да се прилага с така наречените справедливи методи. Всеки има право да избира, да или не. Обаче, като се казва дато, нека да е да, и когато се казва нето, нека да е не. Както в момента българите и постъпиха. Те казаха едно генерално не на конвенцията. И ако не беше тая нашата българска православна църква, нямаше може би да се стигне до сегашното положение. Няколко будни българи и българското православие допренесаха удара върху този жалон да бъде изключително мощен и силен. И конвенцията падна. Това е един пример как трябва да реагираме в тези ситуации. Защото наистина понякога хората не разбират, че те имат право на глас на свещен избор. Бих искал да кажа, че в тая книга има много определения и на глобализацията, и на това какво представлява новия световен ред като една програма за разделяне на човечеството. И в това, че има известна справедливост в самия нов световен ред, въпреки че те го прилагат с насилие. Който иска от вас, може да я погледне, да я разгърне, да види колко труд е вкаран вътре. И да разбере най-накрая, че сега хората трябва да бъдат предупредени и информирани, за да могат да бъдат
в правото си на свещен избор, тъй като не може един човек, който няма информация, да прави избор. Когато един човек не му се дава информация, е много ясно, че по този начин те го карат просто да избира онова, където трябва да избере. Това е така наречената днешна изборна система, машина за избори. След като тази книга мина по дневния си ред, тя беше представена в град София, Варна, Бургас и Стара Загора е четвъртия град, в който я представяме. Но това, което мога да насоча вниманието е, че тук на тая книга в десния долен ъгъл беше монтирана една снимка с така нареченото наименование Еврорегиони. И аз искам да ви кажа в момента, огледайте се, пуснете се новините. Вижте какво става в момента. България може ли да се превърне в един коридор? Може. Може и те еврорегиони са една изключително коварна замисъл. Така че българите трябва да са много зорки в онова, което предстои и да знаят, че наистина всеки един от нас определя своето бъдеще. Никой не може да предсказва в момента какво ще стане. Не може някой си да казва, както беше скоро и най-ясновидка тук в Италия, българка при това, тя предопределя нещата и се намесва в правото на хората. Това е кошунство. Всеки един от нас може да определи в последния момент и да стане някаква промяна. Защо 45-я президент в момента се появи на Съединените щати? Значи нещо се случи. Някой се вмъкна вътре. Нещо стана. Никой не знае дали утре няма да се вмъкне поредния нов фактор и да се промени този план. Обаче, когато ние гледаме бъдещето, има многовариантност. Има вариант мракобесен, ужасен, с невероятни наводнения, за бутуша на Италия, не ми се говори въобще. Но има вариант, при който няма да има нищо лошо. Спокойно ще преминат нещата. Хората могат да се определят всеки един. Всеки един да каже, аз съм до тука, аз съм до тука. Това е. Аз завършвам с представянето на книгата и искам да кажа, че в момента всеки един, който не слуша и не гледа, може да спомогне за излизането в голям тираж на тая нова концепция за жизнеустройство на обществото. Защото ако няма някакъв такъв документ, който да е като книжка, като наръчник, хората не могат да стъпят върху нещо, което е стабилно. Те казват, ма това са приказки, кои сте вие, какви са тия работи, вие ли сте тия, които ще го направите. Ами да, трябва да има нещо като регламент, трябва да има поредица от правила. Това е за сега, благодаря на всички и надявам се, че ако има въпроси, ще продължим напред. Митко иска да каже няколко думи. Сега само за последно. Понеже се представиха две концепции. Искам да направя връзката между това, което виждаме тук и това, за което говорим. Новата конституция. Нека да си го кажем направо. В момента имаме един световен хегемон. Този световен хегемон все повече изплава като нова империя. Единствената глобална империя, която се опитва да подчини целия свят. Във всички епохи на историята винаги е имало сила, която се опитва да подчини целия свят. Но срещу това винаги се появяват сили на съпротива. Така че имаме две концепции. Еднополюсен свят и срещу концепцията за еднополюсния свят, която се налага от Запада, изниква концепцията на многополюсния свят. И на страната на тази концепция се нареждат глобални сили като Русия и Китай. Виждаме прегрупиране на силите, на световните геополитически сили и това прегрупиране води лека по лека към световна колизия. Води към конфликт. И България трябва да избере своята страна. Аз не искам за пореден път, както в предишните два конфликта, ние да сме на губещата позиция. А е възможно с нашия избор да приемем и най-оптимистичния вариант този конфликт да бъде избегнат. Защото когато
силите станат прекалено много срещу световния хегемон, който води света към катастрофа, той е възможно да се откаже от своите намерения. А той точно това цели. Той цели да доведе света до катастрофа, да доведе света до световна война, защото той е достигнал до такова ниво, при което той вече няма друг избор. Става въпрос за един космически дълг, който космически дълг, може би някой е чувал за дълга на Съединените щати, който е трилиони долари и който няма как да бъде изчистен по друг начин. Този дълг се е изградил на базата на неговата икономическа система. Икономическа система, която се основава на дълг. Не на реална икономика, а на дълг. Това е спекулативна икономика. Икономика, която не се основава на реалното производство, а се основава на спекулации, на Уолл Стрит и така нататък. И сега въпросът е такъв. Ние говорим за нова конституция. Това е принципа да се действа локално и да се мисли глобално. Революцията трябва да започне от тук. Революцията трябва да започне от нас. И тази революция трябва да бъде ненасилствена. Аз съм абсолютно съгласен с Стефан. Това е новата истина. Това е истината на бъдещето. Революцията трябва да бъде ненасилствена. И тук е и ролята на Балканската федерация. Какво е мястото на българите? Мястото на българите тази световна борба, която трябва да се води срещу злото. Мястото на българите е да застанат в центъра на ново обединение, което може да наклони везните в полза на доброто. Ново обединение, което да бъде регионално по своя характер, но да се включи в силите, които се противопоставят на световния хегемон, на световната империя, която все повече се откроява пред нас, пред очите ни. Защото тази империя вече не е демократична. Тя никога не е била демократична в своята външна политика. Винаги е действала с насилие. Имало е някакъв малък период, в който някаква демокрация имало вътре в Съединените щати. А сега в момента самите американци казват, че това се превръща все повече в една полицейска кървава държава, в която човек може да бъде убит за жълти сутинки. Да бъде убит по погрешка. И никой няма да търси отговорност на властта за това, че убива. Така е в Съединените щати. Така е в примера, който ни се дава за демокрация, за световна демокрация. Балканската федерация може да бъде регионална сила, която да застане на страната на силите, които се борят срещу това мракобесие. Защото другия вариант е обезличаване, налагане на световната хегемония, обезличаване на всички индивидуалности, обезличаване на всички уникални етнически, културни образования, които се градили хилядолетия наред, за да може да властва една малка прослойка, една малка клика. И не става просто само за Билдербергския клуб, това е само видимата част. Ние говорим тук за трилатерална комисия, ние говорим за комитет 300, ние говорим за едни невидими мрежи, които се опитват да оплетат света в пипалата си, той като октопод, но срещу тези мрежи, както е и по законите на физиката, когато имаме действие, винаги се появява противодействие. И ние трябва да застанем на страната на това противодействие в името на доброто. Това иска да кажа. Благодаря ви. Благодаря на гости от София. Благодаря и на поетесата, нашата разговорка. Тя ще бъде. Благодаря с думата на Стани. Само за момент. Искам да ви кажа, че всички тези неща, които сега се стават като процеси, те са предизвестени. Още от апостол Йоан до сега е казано, когато на Балканите, в Новия Завет е написано, когато на Балканите се появи новия град, новия храм, тогава ще настане хилядолетния мир. Е, тук е Желязко Тадев някъде беше. Да, открите града, потвърдена е неговата сила, тя е близо е до Хисаря, не е до Стара Загора, съжалявам. Но и другото нещо, Сай Баба казва, когато българите преоткрият великото неизвестно, те ще
преоткрият своята мъдрост. Великото неизвестно е в това, което предците са ни го завещали, но с развитието на тази цивилизация той изчезва. Преди 28 години имах възможност, впрочем 25 години имах възможност с посветени хора да се запозная. Те казаха какви ще са стъпалата на българското падение. 7 високосни стъпала на българското падение, започващи от 1988 година и свършващи 2016 година. Сега искам да ви кажа, че до 2020 година, т.е. високосната 2020 година, имаме два изхода. Или пълен скандал и Осмата империя да се замине завинаги, защото при нашето проклятие е много силно. 7 империи са се заминали до сега. Осмата и предстои. И от нас зависи. Но за да спасим света, ние трябва да ги гледаме тези хора като пациенти. Защото те не знаят. Те не знаят, че са най-нещастни. Тяхният живот минава в изобилие уж, но той е нещастно изобилие. А както най-бедният, така и най-богатият, те са нещастници. И хубаво е да намерим това собственото си оръжие, да направим това, което трябва. Великата среда на времената, дето пак Корабана ви каза, беше през 2002 година. 14 години преди това и 14 години. Календара от 88 година се повтаря в 17-та година. 28 години календара е Матабо. Така е. 28 упражнения на Петър Данов. Всичко е по 28. Това е положението. Тези два... Степкова, тези двете младите момчета, съм казал, на него съм го казал, на него не. Питай баща си, ако се отказва от тебе, взимам и двамата за мои членове. Това го заявявам. Благодаря ви! Някакви въпроси и отговори. Трябва да имаме, вероятно, малко време за някакви подсказки, подсещания. И междувременно искам да дам думата на наш приятел Станимир, който иска и той да каже няколко думи. Но междувременно, ако имате въпроси, задавайте ги. Заповядай. Твоето мнение по въпросите. Преди да заповядаш... Значи аз... Това е Станимир. Направил, той е донесен в галерията Прободиница. За първи път имаме право да слагаме светло-зеления цвят. Със същите цветове, светло-зелено, и той ми се извинява, че не е намерил подходящия зелен цвят. Оказва се, че това е най-точният знак. Това е новата ера, която започва от 2002 година. Е, това е в света на славата, божествения свят. Бяло, зелено, червено, обаче като крила. В света на силата. Бяло, зелено, червено. Това е новия символ на целия свят. Няма случайност и в тая работа. Семантиката горе-долу ни е ясна на нас, българи. Стана ясна. Имаш думата и ти благодаря още веднъж за Прободиница. Значи аз тук идвам при вас с добрата вест. И малко така ли сега да искам да ви вкарам не в бъдеще време, а да ви кажа, че те вече са и вие сте свободни да бъдете част от този процес сега в момента. Само че това нося пред вас и така наречения български мироглед. Това не е книга още, съществува в електронен вариант, свободна е, може да се изтегли, тук е дадени са линкови към тази книга и всеки може да се прочете. В интернет да се изтегли, да се прочете. Тук става въпрос за възраждане на мирогледа, значи говорим за една хронология от 10 000 години. Веднага след Черноморския потоп, запазеното познание, понеже това е познание, което не всеки може да има достъп до него. Няма тази варнова същност, там ще разберете какво означава и варна, за да може да има достъп до тази истина, но тя е онази истината, така ще видите в книгата, истината, която
религиите забравиха, а науката още не знае. Това е онази истина, която е сведена до закон, който съществува винаги и бил и винаги ще бъде. Въпросът е, че ние като българи сме забравили тази връзка с този закон, успрели сме вече от над 1000 години, сме вече тотално откъснати от тази си връзка. И сега възстановявайки го като принципи, едно познание, което има силата на истината. Силата на истината, която може да освободи човек от всичките му зависимости и да му даде ясен път на действие, защото мъдростта не е нищо друго, което тя върви напред, е действие. Тя не е мъдрува, ни философства, ни каквото и да е. И тук нещата са вкарани така, ще видите как и в начална страница е стъпкан. Ясно е, че е напред, но той е и нагоре. Това се издигне на стъпата на по-високо ниво. И тук става въпрос, така препоръчвам всеки да се запознае с това нещо, това е само едно от стъпалата на нещата, които ни дават конкретен и ясен отговор, освен че силата да променим нещата и ни казва и как, и какво. Това е много ясно. И тук веднага ще разберете, че няма смисъл от противопоставяне на това, което е. То не е наше. От хиляди години вече то не е наше и е построено по друга система. И нашия изход е всъщност да повдигнем себе си, естествено съзнанието си, което означава трябва да придобием знание, защото съзнание се повдига със знание. И имайки това познание, то веднага дава отговор какво да се прави. Обявявам ви, че вече има такова общество, вече то работи около 3-4 години. В него се изразяват хората, които се възстановяват във всеки един град. Вече четвърта година не е сприло нито зима, нито лете. Всяка неделя има в Преднародния театър в София има. В Плодишевите във всяка неделя, в Пазарджик, в Стара Загора се появяват време на време също, в Казанлък имат неделни хора. То веднага ще разберете, че необходимо е важно ние, промяната е вътре в самите нас. Оттам започва промяната. Не чрез устройство на управление, а чрез устройство и създаване на български мироглед, възвръщане на български мироглед. В него са подредени всичките устои и на подредба на това общество. Там се е описано и обществото, и цялата представа, защото аз се радвам, че това е българско дело. И то е знаково това нещо, българ, че от българин е възстановен нашия български мироглед и в същото време той може да бъде най-ясно разбран в най-ясната му конфигурация, която представлява Вселената. Понеже тази цялост, за която говорим, е голямата си част, 96% е в невидимия аспект. Ние няма как да го видим и да го разберем. Могат само определени хора, които имат тази способност. Естествено, този полет е много, много малък, за да може да ние да разберем този процес. Но той е който работи, той е който установява, защото ние не синхронни с този процес, той само законно установява неговите последствия. И гледате реалността. И прав е отчето, като каза, че няма православие, няма България. Аз ще продължа и от позиция на истината ще ви кажа, че първо, няма българи. В момента ние не сме българи. Второто, което няма българска държава. Всичкото е следствие на закона, защото ние не сме в пълнотата си. И като говорим като пълнота, пълнота с преливане. Това е тотално осъзнаване. А това никой на никого не пречи. Това е вътрешен процес и ако трябва да тръгва промяна, тя тръгва от всеки един отделен човек. Той трябва да разбере първо как е устроена Вселената. Там е най-ясно, защото влизайки по-надолу в нейните съставни частици по-надолу, фрактално зависимост във всички посоки и това става един много сложен модел, който няма как съзнанието да го разбере. Така радвам се да споделя, че този древен мироглед, който е от преди потопа говоря, той е запазен в древна Балхара и той е раздаван на всички цивилизации, и китайци, и индийци, всичкото произлиза от него, и перси, и Египет, всичко произлиза от тук. И се е превърнало вече на по-нищото си ниво, което представляват религиите и всичките други разделени познания. Тук нещата стават едно, защото истината е една само когато е цяла. Няма и милиони хора и милиони истини. Една е и ние трябва да знаем като българи, защото нашата мисия е да я установяваме и да я отстояваме. Това е нашата българска мисия. И задължени сме ние да имаме това древно познание, този древен. Той има стойността на мироглед. Цялостен цивилизационен мироглед. И ако той трябва да се променя, в древните мъдреци казват така, ако искате да промените нещо, не се занимавайте старото, съграждайте си новото. От 4-5 години вече съществува такива хора, които вече създават се поминъци, създават се на общество, на примера на нашите предци богомирите. И те така се умират, те казват, ние умираме сега, защото значи, ние не сме в този свят. Те са умели на него време да направят един друг свят. И то е било не с друго, а с реални действия. Който е донесъл реализация на Европа. Следствие, последствие, разбира се. Ти поемаш пъти и веднага имаш последствия. Зато искам да кажа, че всичкото, което е реалност, е следствие. И то е следствие, пак казвам закона какво пише. Значи те са подредени така. Мисъл, слово, действие, резултат. Значи ние за да родим нашето нещо трябва да тръгнем от мисълта и идеите, които се прораждат. Аз радвам, че вече се прораждат идеи, разни идеи в които са. Тия идеи
преминавайки през словото, помежду ни да се синхронизират, да станат всеобщи на всички българи, след това се приема и цялостно единно действие. След това действие ще има и промяната и самия резултат. Така че ние нямаме какво да променим онова, което е мисъл, слово и действие на други хора. Това не е наш. Този свят не е наш. И затова имаме свободата, и понеже това не е противопоставяне, това е съвсем друга равнина. Съвсем друг начин на мислене. Това е цивилизационно повдигане. Но това, пак казвам, зависи всеки един по-отделно и той сам трябва да има желанието и усилията да промени себе си. Оттам абсолютно всичко тръгва. Всичко друго е последствие. И ако ние съберем в себе си тези усилия, и това пак казвам, ако ние го направим, тогава. Всичкото си е закон и той работи безмилостно и безусловно. Затова ние този закон трябва да го знаем и да го. И вече свободни избори, дали да го приемем, дали го приемем като наш, или и дали ще го спазваме. Понеже има такива хора, които вече са го приели. Другото, което искам да кажа, че това нещо не е само така, нали, повествование някакво, което е като знание. Всичко това нещо като принципи и като закон се повторят най-новите научни открития на професор Стоян Саргочев, който също не участва тук, но той е чест гост тук. Всичко това нещо има стойността на истина. Защото това нещо се потвърждава от самите физически закони, които по същия начин отварят една огромна врата и сложиха цялата, под съмнение, цялата съвременна физика. Тя е също подложена на много съмнителни основи, които са с цел и единствено контрол. А тук говорим за съграждани и това, което да се възвърнем нашата мисия. От нас се очаква да съградим. Не да се противоставим, не да се борим. Да съграждаме. И всяка една мисъл. Даже в момента ние, когато анализираме какво е вънка, ние вече вкараме нашата мисловна енергия там. Хубавото е да се раждат идеи, да се мислят и най-важно, което е да се стъпи на истината. Без истина да се знае, че нямаме бъдеще. И това е в основния. Който поиска, мога да дам, има напечатък като 25 бройки. Линкови, тя все още не е книга, ще дойде време и тя ще стане книга. Но искам да кажа другото, че в момента това общество се разраства. Значи, примерно, вече станаха, по едно време бяха станали вече 17 града във всеки един град. И идеята е да се възстанови хората, да се виждат, да се пипат, да се докосат. Защото това е основен принцип. Нищо не може да става, те ни подлагат тия улеснени методи на комуникиране, но нищо няма да стане без да е живо, без да е истинско. Затова възраждането на тия хора е много важно. Там да стане и вече, освен хората, да стане и функцията на Мегдан, където хората, там пише в древното ни познание, пише, че хората събират възрастни да си кажат мъдростта, другия да сподели ежедневието, младите да играят. Всичко това нещо трябва да стане в неговата си живост. И най-вече с живи контакти. И съградени са вече такива, защото нещата, самия закон показва как успешно могат да съградени нещата. Понеже всички говорят и всички организации започват да слагат единение във всички организации и те също създават едни и същи магнити, които полюса имат само всички на север. Ако можете да съберете два магнита с северен полюс заедно, никой няма да стане. Затова нещата тръгват от съвсем друга посока. Една минута. Кажи и с твоята технология нова, която... Това общество в момента се съгражда и се оформи така начините четирите кръга. Те не са оформени, защото те се започват от най-външния кръг. Започва се от всеки един човек по-отделно. Затова и в книгата ще видите как започват. Там започват човек, семейство, род, народ. Когато всичко до това нещо се изпълни, напълни догоре, то припълва и запълва, почва да пълни другото. В момента истината е, че ние нямаме народ. И следствията си черпим, ядем се и последствията. Един, няма ли народ, няма управление. Няма народ, Левски на бесилото. Това е да се спомните и това негово голямо послание. То не само, а с четирите питанки. Защото нещата в това послание ще разберете какво означава това четири. Че мисълта ми е, че всичко това нещо не ще бъде, то вече е и всеки един може да участва. Най-важно е как си завързва, обявява себе си, че единственото условие е да обявиш себе си, че ти си единица от цялото. Ето го знака, в който аз обявявам, че съм единица от не от цялото. И това е най-външният кръг на обществото. След като това общество се събере и направи една жива, достатъчно катализираща маса от хора, те самите ще родят вече втория кръг. След втория кръг идва и трети, така и четвърти, както и вече тогава ще се появи онова ядро, което ще бъде ядро в неговата истинност. Ние тръгваме в обратния път. Ние създаваме ядрото без да имаме народ. Ние нямаме субстанцията, силата, която има да променя. Народ. Без народ ние нямаме никакво бъдеще. Затова горещо препоръчвам всеки да се запознае. Задължение на всеки българин, не да препоръчвам, задължение на всеки българин да се познае, да се познае с нашия древен мироглед. Когато ние сме имали този мироглед, сме имали империи и сме давали всеки така наречените духовни импулси на цялата ни човешка цивилизация хиляди години напред.
Сега не сме, естествено, и го казвам съвсем отговорно, не сме българи, нямаме държава, нямаме и православие. А и другото, което кращата, което е на православието, пак така отговорно казвам, една буква му трябва, то е най-близичко, но една буквичка му трябва. Правдославие. И това е. Който искам да му дам. Интернет мрежата. Коя интернет мрежа ви интересува? Коя? Интернет мрежата е перфектно средство за съобщаване между хората и от тая гледна точка няма нищо лошо в това да се използват технологиите, обаче трябва да се използват мъдро, а не за така наречените компютърни игри и зомбиране. Така че аз специално мога да ви кажа, в интернет в момента имаме перфектна възможност да се информираме помежду си. Искат са просто българите да са будни. Нищо друго. Всички сте свидетели, че 7-те високосни стъпала, които свършиха през 16-та година, дадаха своя резултат. Дясното изчезна и лявото му предстои да изчезне. От тук нататък всичко се идва на мястото. 2020 година трябва да започне новото начало. Българите трябва да дадат модела. Запомнете го и това. Българите от нас трябва да започне модела. А да припомнете си, преди 100 години, точно на 13 юли, в Фатима, какво е казано от пророчество за срещата на Дева Мария с трите деца. Това нещо е многократно е подчертавано от Йоан Павел II в неговите книги. А в него се казва: Русия се върни към Бога. Говорим 17-та година, когато е преди Великата Чефутска революция в Русия. Тя е извършена с определена задача. Знай се кои сте и какво е станало. Русия се върни към Бога и ще намери пътя. Чрез един народ с превратна съдба носеше истината с главни букви, за да има живот на земята. Кой този народ? Дойдоха от португалци да ни обясняват, и които са донесли и оригинал, против копия на това, което е написал Фюрето. Те са досетили, че става въпрос за българите. Затова да ви призовавам да спрем да бъдем мухлювци, а да мислим какво трябва да направим и как да го направим. Благодаря за всички за тая разкошна среща и най-много на моя племенник е тогава.